Здравейте и добре дошли в днешното видео, което ще бъде есенни придобивки от SHEIN. Хора, избрах си толкова много яки неща и просто нямам търпение да ги покажа. Отдавна не съм правила видео за SHEIN. Дойде моментът, в който отново е време за видео от SHEIN. И имам чувство, че всеки път го казвам колко яки неща съм си избрала, но този път наистина няма търпение да ви покажа. Право искам да започваме. Имам код за отстъпка, който ще оставя някъде ето тук. Или сега също така ще го оставя и към края, да може да се възползвате, ако искате. И нека да започнем първо с един чиф дънки, в който просто съм влюбена адски много. Така, ще започнем с ето тези бели дънки. Чакайте да ги закопчая. Стоят просто брутално. Малко са широки в кръста, обаче надолу стоят толкова добре. Ето виждате ли, имат малко скъсано и надолу стават широки. Както всички знаем, сега този Charleston е супер модерен отново. А аз обичам нагоре малко да ми е по тялото и надолу ми харесва като се разпери. Малко не харесвам тези, които са изцяло такива широки на всяка. Видите, дънки са скъсани на три места. Ето тук и от тази страна. Между другото, нямам бели дънки и да ви кажа, знаете ли, че това е първият ми път, в който си поръчвам дънки от SHEIN до сега. Не съм си поръчвала там дънки никога, само някакви сетове, нали, които са с спортни долнища, панталони и така нататък, но дънки никога не съм си поръчвала, защото сега си мислех, че или ще са ми много голями, или ще са ми много малки. Но това е в размер XS и ми е добре. И както ви казах преди малко, само малко е по-широко в кръста. Или... Олео, здравей! Той идва да се гушка в мен. Добре, няма проблем, заповядай, ла. Кажи здравей! Кажи здравей, ангелче! Себе не много обичам, о боже милото ми. А това, което казвах, е, че наистина не очаквах чак толкова много да ми харесат, но супер много се впечатли. Вещия чифт, взех си два чифта дънки. Втория чифт е кафяви дънки, които са просто прекрасни. В момента са голям тренд и на мен като цяло много ми харесват. От много време искам да си взема кафяви дънки. Обаче все нещо, не знам, не мога да си намеря моето. Но тези, както и гледах в сайта на SHEIN, ми изглеждаха доста симпатични. Така как изглеждат, пак имат скъсано надолу, пак са леко по-широки. Не са Charleston, но са, нали, straight leg такива. Ето тук отново са малко по-широки, но стоят много добре. Сега ще ви покажа реално да видите как стоят. Обаче имаше малък проблем с това, че дойдоха без копче. В смисъл, буквално няма дупка за копче, мисля, че просто някакъв пропуск, нали, в производството. Единственото нещо, което сега ще трябва да направя, е да си намеря копче и да си сложа, малко ми се отваря работа, но не е чак толкова трудно. Или просто ще си купя копче и ще си го зашия сама, не е кой знае какво. Тези, между другото, много ми харесва как стоят. Много малко са ми широки отпред лекичко, защото те са в размер S. Исках да пробвам да видя как ще ми стои XS и също така S-ка и определено в SHEIN мисля, че съм за XS. Аз винаги гледам отдолу какво пишат момичетата, между другото. Гледам винаги, качват снимки там, пишат да отговаря си на размера, не си отговаря на размера и по техните коментари така горе-долу се ориентира. Горе-долу се ориентира, че съм между XS и S, между другото. Но за сега бих заложила XS, а в принцип, както ви казах, в моловете съм принципно S-ки. Вижте го, Лео, вижте го колко е добър, вижте го, не мога да го преживея, просто вижте го. Ох, космичета. Естествено, че ще има косми от него, но просто съм простила само всичко. Как на това личице да не простиш всичко? Как? Всичко му е простено. Каквото и да направя е простено. Но мисля, че ако беше XS, щеше да е още по-добре и естествено, ако имаше копче, щеше да е най-добре. И сега преминаваме към следващите неща. Както знае, вече есен, идва и зима и познайте какво си взех аз. Да, взех си яке, взех си зимно яке. Ето това прекрасно зимно яке на облачета в този син цвят и с тези бели облачета. Между другото е страхотно, хора, много е красиво. Чудех се доста дали да си го взема, защото, както всички знаем, аз имам достатъчно якета. Нищо да е, аз давам и на мама, давам и на сестра си. Тези, които съм ги носила, примерно веднъж, знам, че няма да ги носи и са чисто нови, ги разпродавам, страничката ми е вие, я знаете в Instagram. Така че... Та нека ви го покажа по-хубаво. Ето го отблизо, искам да го видите. Има си качука, което адски много ми харесва. Има и джобчета, което за мен е просто задължително зимата. Яке без джобове, просто за мен не е яке, защото ръцете ми винаги са лед студени, хора. Пръстите ми умират. Боже, и сега идват студовете, осъзнавате ли? Като цяло якето супер много ми харесва, дебело е. В смисъл зимно яке си е, пак не от тези дългите, това е нормално, не е късо, между другото, и е много по-къси зимни якета. Но това ще видите докъде ми стига, някъде сега ще включа тук
като го пробвам да видите как стои. И харесва ми отдолу, че тук се събира с ластик и на ръцете също. И моето якенце е в размер XS. Преминаваме към следващото. Varsity Jacket. Избрах си, защото постоянно ги гледам навсякъде в Инстаграм. Честно ви кажа, доста време искам. Аз даже преди време имах подобно розово, го подарих на сестра ми. Сега като го видях това в Shein, защото както виждате, той е черно с бяло и е с кожени ръкави. И те винаги са малко по-оверсайз, по-големи. И много ми харесва как стои, защото вече го пробвах. Моето в размер XS и си го представям да го носи отдолу, примерно с някакъв кроп топ или нещо такова. Аз пък кроп топ, боже господи, не кроп топ. Ама не може и с кроп топ, принципно. Или с някаква блузка, която е под тялото и го очертава, и това отгоре, нали, нещо така по-широко. По-спортно горнище си е и с някакви черни бели найкове си го представям. Просто ще стои много яко да се мачва. Много да го видите как доста по-широко е размер XS, но те вървят доста по-оверсайз и е лек. Забелязахте ли как последно време в страниците, в Instagram, в Pinterest, WeHearted, навсякъде, просто в TikTok дори, такива, които са акаунти за мода, за фешън, нали, не знам си какво, последно време супер много комбинират дадени туалети с такива елеци, пухени елеци и аз просто... Не пухения пуфър. Значи такъв елек не съм носила откакто бях малка. Буквално сигурно бях в 7-ми клас, 6-ти, 7-ми клас. И тогава се изпълням майко ми, ако бяха модерни хора, носеха се супер много и точно имах един кафяв. Обаче тогава, защото си ги купувах тук от Благоевград, нали? И бяха с такива пухчета, не знам си какво, не знам дали си спомняте. Но беше елече с един огромен пух. Честно казвам, сега не знам дали бих носила елек с огромен пух, защото малко ми е... Не знам, не ми е вече по вкуса определено, но ето този тип, просто вече си представям аутфитите, които мога да направя с него и нямам търпение да кача снимки в Инстаграм, защото вече имам един аутфит, който ще бъде с кафявите дънки, това защото са буквално кафявите цветове са едно към едно. Направи две носа, едно към едно, защото комбинирам дънките с елека и съм измислила какво да сложи за обувки и отдолу под елека и просто нямам търпение, така че можем последвате в Инстаграм, ако искате да видите какъв аутфит ще измисля с него, но ще е супер яко. Като цяло материята му е добра, пухкаво е, дебело е, смисъл като на нормален елек, не е супер супер дебело, но ето вие може да видите, чакайте да ви покажа малко. Ето така, виждате. Харесва ми това, че има джобчета, също така е с цифче естествено. И има качулка, което отново е огромен плюс, защото вали постоянно и вече започна много да ми писва. И моето е в размер XS. Преминаваме към следващото нещо. Боже, хора, крака ми се схвана, обаче не мога да мръдна от лево, не искам да го махам, не мога да го направя, не мога да му го причиня. И не мога да го причиня на себе си. Нали знаете, когато котка дойде да легне при вас, до вас, върху вас, забравяйте да мърдате, защото вие сте богопомазан. Следващите две неща дойдоха като сет. Тоест бяха заедно. Вие ще видите, аз ще оставя линк долу в описанието да видите как идва. Първото е този неутрален цвят. Долнището изглежда ето по този начин. И отдолу се събира с ластик в крака. Другото нещо е, че ето тук връзката стяга наистина. Не е само с ластик, с връзката може да стегнете колкото искате. И отгоре идва с ето този кроп топ, който е в абсолютно същия цвят. И също така към този сет върви ето този сет в тъмно кафяв цвят. Ето го, изглежда по този начин. Отново връзката му се събира колкото искате и горнището е ето това кроп топче. И двата сета вървят заедно и са в размер XS. Имайте предвид, т.е. не знам дали вие може да видите, имайте предвид, че самата материя не е супер дебела. Малко по-тънка е, със сигурност не е с плюш отвътре, не е за зимата. Обаче аз като видях, че просто вървят така заедно и много ми хареса, защото знам, че мога да си ги използвам. Стигнахме вече. О боже, нека ви покажа предпоследното нещо, хора. Ето тази блуза, която нося. Толкова много ми хареса, че нямах търпение да облека между другото. Супер удобна е, страхотно стои по тялото. Ето, както виждате и моята е в размер XS. Обаче Лео сега ще трябва да те... Съжалявам. Мале, кръкът ми. Го чувствам, не го чувствам. Ау. С пижама съм отдолу. Какво да ви кажа? Съжалявам. Ще си седна на другият крак. Ето тук има кръкче. От тук минава по кръста. После минавате отпред още веднъж. И отзад я връзвате. И сме на последното нещо, което е яке и средно дебело. Кафяво яке. Изглежда по този начин. И честно да ви кажа, адски много ми харесва. Не знам, нещо много влюбна в кафяви, бежови цветове. Не знам какво се случва. Аз принципно... Боже, хора, чакайте, че кръка ми... Ау. Не, не го чувствам.
Чакайте, наистина не преигравам, просто много ме боли. Какво правим за животните си да не ги вдигнем, докато спят върху нас? Хората са животни, ще ме разберат, ще разберат болката. Жива съм, хора. Нека продължим. Много съм влюбена в тези цветове, не знам какво ми се случва през живота си. Никога не съм имала такова обсебване с кафяво, каквото сега, не знам какво се случи, но много ми харесва, много ми привлича, много ми е на сърце. Както казах, не е супер дебело, по-скоро е, ако долу сте с боди, пуловер и това отгоре е ма, супер. Но със сигурност няма да бъде за януари, когато е минусови температури, но за сега ще ви е перфектно, вие сами може и да видите на дебелина какво е. Чакай, сега ще го обърна. Не е за най-големите студове, но може да го носите сега есента спокойно. Много ми харесва и стои много хубаво. Както виждате, по-дългичко е, може да се гордеете с мен, не е кропт, това е нещо нормално, което да се носи за есента. И отново има джобчета с ципе. Единствения минус може би е, че няма качулка, честно да ви кажа. Моето яке е в размер XS. И хора, приключихме! Това беше. Това бяха всички неща, които си избрах от Shein този път. И ми напишете долу в коментарите коя дреха, кой артикул, така ви беше най-любим от тези, които аз си избрах. И ще се видим в следващото видео. Чао от мен!